И здравейте хора! Аз съм Боби 4BG и днес ще снимам епизод 9 от Minecraft Tropic Survival. Сега направил съм една така малка промяна, сложил съм си нов тестчер пак. Сега ще видим дали се е запазил. Много е готин, на мене ми харесва. Да, запазил се е. О май гад! Стана някакъв бък. Вижте как изглежда. Добре, ще паузна докато оправя, по-скоро докато видя какво е станало. И да, ще се върна като го правя. И хора, върнах се, оправих проблемите. Така, както виждате, отново бъгва. Както виждате, текстур черпака е променен. Всичко изглежда 3D. Да, това е. Сега тук ще приспим, защото е нощ. И за днес съм намислил да построим едно малко мостче, което да води към другия бряг, на който вече бряг ще има там, мисля, че в миналия епизод обясних какво ще има. Отново новия текстур черпак тук. Виждате, имате някакви камъчета, клонки по земята. Всичко изглежда много променено. Много лаги. Така. Вратата е много яка. Просто много яко. Така. Трябват ми дъбови дъски. Дъбова поча. Да. Сега. От тези ще направим 15. 45. Така. Така. Окей. Не, няма да стигнат. Хоп. И ако не стигнат, е супер. Мисля, че и плочата няма да не стигне. Ще направим. Така. Първо тук ще изкопаем. Така. Опа. What? Какво е това? О, не искам да казвам. Можете сами да се сетите. Добре. Долу в описанието сигурно ще има линк, от който може да си изтеглите същия тестчер пак, ако искате. И според мен много е готин. Съвсем малко място заема. Така че, да, ще има линк. Моля да стигне, моля. Ще стигнем. Да. Даже не остана, така че... Да. И ще го сложим тук. Окей, сега да видим оградките дали ще стигнат. Даже и тук ще сложа. Окей. Между другото, което е много яко е, че по дърветата има разни такива готини. Някакви, не знам, попчета или какво трябва да са. Обаче мисля, че само на това дърво ги има. Но изглежда готини. Не знам. Напишете долу в коментарите дали е яко. Тук нещо се е бъгнало очевидно. Двете текстури са се съединили. Не съм сигурен. Да. Кошка. И каблстона изглежда по-различно, да. Сега мостът е завършен.
очевидно. Така, сега, време е да... Изчакайте малко. Добре, време е да... Съжалявам дърво, но тебе ще те махна. Ето така. Това тук място ще го запълним. Може би до тук. Аре бе. Докъде да е? Така. Ехе. Да, и сега няма мога да ги взема. Не. Къде отиде бе? Да знаете, че съм малко напрегнат, така че мога и да правя някои простоти. Да... Още един проблем. Няма да стигне дърво. Окей. Ще отсечем още няколко. Много очень наистина. Между другото, вижте кофата как изглежда. Меча, брадвата. И тревата се мърда. Което е най-странно. Просто е много яко. Така. В следващия епизод мисля да... Така. Мисля там на това място до къща, дето е, да направя мега готината къща. Не е като тая някаква квадратна такава. Ще е мега готина, в която вече там ще живея. И ще ми е нещо като, да я знам, музей. Ще има една голяма табела. Да, ще бъде много яко. Ще стане готино. Така. Ами, това е всичко от мен. Аз бях Влад 4PG. Довиждане и до скоро. До следващия епизод.